Здравейте хора, добре дошли. В момента е 7:03. Аз ще се оправя и когато е време да се гримирам, ще се включа, за да ми стигне времето. В момента е 7:11. Аз трябва да се оправям, правих се и така нататък. Ще нагримирам и аз в 7:20 трябва да съм излязла от вкъщи. Тъй, че Йоана спи и сега ще е голодна и ще включа. Че Йоана. Сега тя очи папа и мама. Аз продължавам да стъквам и тръгвам. Да. Сега продължаваме с пудра. Не, рано. Така е дрекси. Трябва да си купя много други четки, защото е трудно, като имаш 3 четки. Само и да. Ето тук на врата. Така. Хайлайтър ще се сложа с тази четка. Ето тук. Тук. После ще го развържа. Тук. И да. Слагам си гланц този. Йоана отново го е пипала направо, като виждам, че ми ги пипа, това ще ме става. Така, нека да се бързаме. Така. Слагам се на ръката, няма да се слагам това. Ще се включа след малко. Аз съм готова, чао, абонирайте за канала, обичам.